Така, днес ще снимаме епизод първи от Фобия. На Фобия. Версия 1.5. Тази игра е ужаси. Коти пък сега. Хорър гейм. Не съм я играл много, но не кой знае какво. Сега ще я разгледам. Представлява. Така. Направо ще се продължа до където съм стигнал. Аз не съм стигнал до много далеч. Аз всъщност даже и не знам тук коя мисия съм. То всъщност тук няма мисии. Тук обикаляш в една къща. Дори аз не разбрах какво се търси. А не, всъщност един репортер идва в тази къща да я разследва. И до някъде е плашеща тази игра, когато се чува тази музичка. Страхите. И честно да ви призная, не знам къде трябва да отивам тук, трябваше да се пише един код. Забравих даже какво излезе тук е. Добре, малко помощ. Нищо не разбирам какво стана. Добре, тази музичка ме побърква направо. Боже, човека ми е можел да скача. Добре, гати трос. Холиши. Добре, дами и господа, това е малко плашещо. Да се призная. Всъщност този лист не знам как да го махна. Направо не знам. Гати тролната игра, разбираш ли? Натиснах всяко копче от своята клавиатура и нито едно не се и от нито едно копче не се получава. Добре, сега тая музичка спря. Какво е това нещо? Добре, ако някой може да ми обясни какво става. Така, дори не знам как съм стигнал до тук. Махна съм. Добре. Най-после с 300 за рога махнах, то е тъп. Всъщност, аз от тук май дойдох, ако... Да, аз от тук дойдох. Тук трябваше да се напише един код, но аз не знам кое е кодчето. A keypad, I wonder what is for, I don't have the combination. Комбинацията къде беше обаче? Някаква комбинация трябва да търся. Това беше за токът. Пак тая музичка, направо се побърквам. Накрая ще ми изкочи някой зомби и ще ме изде. В тая игра май имаше зомбита. О май гах! Направо не знам какво да правя в тази игра. Много една така забутана играта. И тази врата е затворена. Добре, тогава какво трябва да се прави? Тук няма нищо. Когато вляза тук музичката. Всъщност, когато я намираш тази комбинация, когато я напишеш, ето тук идваше едно чудовище и ти трябва да влезеш ето тук. Това май е нещо като асансьор, май. Обаче аз не разбирам къде съм. И нито знам къде е проклетата комбинация. Просто е така се обикалям. Не стига, че нищо не виждам. И се чудя как тази къща има ток.
Добре, това какво беше, бе? Дами и господа, това е гати якото. Вляза тук, чува се страшна музичка. Изляза от тук, няма музичка. Где са? Гледайте. Бум. Где да я търся тая комбинация? Сега пък и вратата не може да се затворя. Къде да търся проклетата комбинация? Изобщо не разбирам английски. О, боже мой! Що за игра е това, бе? Да не може да разбереш нищо. Между другото, тук не съм едва. Мисля. Да, в момента аз се въртя в крак. Тук пък е заключено. Я тук да видим. О! О! Добре. Цена. Репорт 27. Август. The house. This house was до тук нищо не разбрах, както и да е. Чакай пак да го погледнем. Който и на врата